което се получава от дъното. Тотални следи и изправяне тук. Здравейте, пичове! Намираме се на остров Плейт на Сейшелите. За тези от вас, които не харесват по-грубиянския риболов с големи примамки, специално съм си взел малко по-лайтова пръчица, 5.45. Не е много лайт за много от разбиранията, но за тук е солета и доста от хората ми се подиграват, че ловят с тая пръчка. Успях да направя няколко доста добри риболова и то за по 5-10 минути. Рибите са брутални. Въпреки че пръчката е екстра фаст, тук рибите по кило язгъват и развиват доста сериозни аванси. Ще успеете да видите от някои от видеята с лайт на Сейшелите. Абонирайте се за канала, лайкнете и очаквайте още и още изненади. Е, тук, къде са колите? Айде, айде! Давай, пилот, не си! Давай, засичай! На пилота е това, дето гонеше тунаките. Този стик я вадиш като парцеляк. Я го покажи тук пред камерата, да не? Е, тук. Да. Първата сериозна риба за деня. Сега ще видим какво е, май не е джобфиш този път. На какво залагате? Ако е джобфиш, да е бая добър джобфиш. Да, бе, джобфиш. Възможно. Възможно да е токтилт. Възможно и да е друг тон, но гледам, че не шара много. Може да е ел. О, доса, его, вижда се свят. Ще си правим пати доли.
Дали. Трофеен док. Мода, отворихте ли? Паламут ли излиза? Тунак ли? Тунак ли? Дабъл хедър. Тип там. Кук хер. Ето ли ще? Кой на моя на камерата го направиш до 20? Аз ще го докарам до 7. Седмичка го правя. Ей, сега ще видим какво е. Фишон. Фишон. Снимал съм го отстрани в началото. То не има смисъл. То нали са? Само ти ми се държи. Ето я вечерят. Браво бе, браво бе. Без кука я зе. Това много хубаво. Много хубаво. Джобче ли е? Джобец, джобец. Или GT. Или е GT, или е Джобет. Нещо с жълта опашка. Айде телефона за снимки. На светло. Оооо, Yellow Runner! Right? Пусти го. Е, пати гънс! Фащай рибата, чакай, чакай. И ти ли хвана, бе? До вечера ще ги го ловим големите. Ей го на джобец. Още един джобфиш. Остана. Това вече е по напъл. А, напъл. На какво удари, бе? Слайдър. Гънс. Естествено гънс. Шо ме лъж, бе? Пак джоб фиш, бе. Да скачам тук. Найс джоб. Найс джоб. Йоу, рънър, бейби. Релиз? Релиз! Don't eat your deed! Абе, за малко да го изчеластриш подката. Тръгна ли леко, бе? Тръгна. С аванс напред. А, Зари и ти ли, бе? Как се върти с тази макара? Трудно. Ей, това май е пак някакъв рънър. Боле, дръж, бе! Зари, дай усмивка, бе! Измивам. Дай ми вода. Дай ми. Ето там. Джобчета са... Оооо! Той е добър! Той е хубав! Док, ще ми... Извадиш ли един зъб? Я ми извади един зъб.
майка, това как е накатало? Дай ми клещите. Дай да. Обаче се скривлят. Чая се на Trigger Fish. Уникално красиви рибки, има ги по екзотичните острови. Trigger Fish им казват заради ето този спусък. Значи, обаче има някакво шипче отзад. Да, не са отровни. Обаче, не са отровни. Може. Обаче след като е хванал тая, нещо друго му е налетяло. Виждате джига, освен че му изкрило джига, има брутални следи. Само да фокусирам, че лодката се движи. И изправена кука. Има брутални следи и изправена кука. Паси, сигурно е било някакъв звяр, може и акула да е било, защото е остъргало се едно силикон. И накрая. Две риби се хванаха, едната пилота, а тук Светли още се бори с някакъв огромен монстър. Ще я пускам направо. Ще снима ли някой? Ще се убира ли? О, туна! Йо! Йо! Това е било мазал. Пускай, аз снимам. Снимам. Добре, кипям. Catch the doggy! Са най-голям пътък на хора да излезе въздуха, за да мога да слезе пак. Сега спорва да бъде. Пуснахме докто от туната, обаче нещо не оцеля и Саши правят реанимации. Спукаха и мехура с игла, за да може да отплува и ето както виждате рибата отплува. Ето какво става, като вадите малко по-бавно и виждате за какво става на въпрос. Ето това тунаки към 6-700 грама. Какво е останало от него? Направо е разпрано, май от докто от туна. Виждате какви са белезите. Браво, Влади, още една половинка риба и ще сглобиш цяла. Аз глобих цяла, аз имам половинка вече. Да, верно е. Бусаем тя, бусаем, буса, буса. Да. Идва, чакай, бей! Снимки са. Ето какво се прави, така чувате звука от налягането, за да може да я пуснем. За да може да я пуснем и в момента от тази игла излиза въздуха от мехура, който се е надул от голямото налягане, което се получава от дъното на сам. Това е единственият начин, за да оцелее тази грамадна риба. И тая тръгна! Дай! Стига зарпата, кавер! Стига! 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 Стига!
Абе не е селфиш това, бе. Абе не е толкова лесно да излезе сейла, бе. И се, аз го блесна се нещо сребристо, бе. Абе сейл беше отдаде черно. Сейла да излиза като парцал. Не е сейл, бе, човек. Това е нещо дребно. Е, мой да има, ама... Ааа, фалшива тревога, Тунаки. Явно селфиша е преследвал Тунакитата и са видяли селфиша, но ударило Тунаки. Дайте му клан. Давам клан. Чекам му служа клан. Я дай клан, бе. Големо ли е? Ти не я напъде, че пак ще изтърваш. Казах ти. Кулката замина. Беше голяма риба и скъс. Въхното е... Пусни само джигна, но така да издаваш.